целия свят, сродните души горе са в един грозд или една духовна верига. Той е грозд, са сродни, горе живеят на едно място, учат на едно място и се познават. И 100 000 са пак се познават, 1 милион пак се познават. И когато видиш такъв човек на другия край на земното кълбо, той изведнъж ще става близък. Но това е сродна душа, т.е. вие сте две зърна от един грозд. Ония другите са от друг грозд. И ти винаги правиш разлика. С друг ти е наистина като непознат. Защото този грозд е свързан за лозовата пръчка, обаче всичките сте зърна. Това са сродните души. А съвпадащите се сродни души са в едно зърно, двете семчици. Те са едно зърно. Имат една аура, една енергийна обвивка, едно енергийно тяло, една енергийна мощ, но имат два центъра. Всеки един ясно виждаш, може, когато се съберат такива сродни съвпадащи си души, да види, че са едно и също нещо. Само са мъж и жена. Иначе са в една аура. Дали е тук? Един, ако е тук, другия е да в щата Колорадо в Америка. Ако едновременно се съберат да се видят, аурата на единия е точно както аурата на другия. Едно, значи, казвам, за последните 10 000 години Бог е дъпнал към себе си, е направил на земята само 300 андрогинни. От 7 милиарда, които са сега на земното кълбо, от 60 милиарда на земното кълбо. 60 милиарда души, които се въртат, нали? Едните са тела, едните чакат, после другите, максимум човечеството е ставало 10-12 милиарда, падало е до 3 милиарда, нали? Живи хора, които са в тела, и така се върти. Самсара. Обаче, ето как той ги събира 300. Сега обаче, след 2000-та година, масово започват да се обединяват на години. Защото те излъчват много по-голямо количество, да се каже, любов. Тая енергия към себе. Всичко това съм го писал и няма да се направи. Чета малко в книгата. След като Георги вече разясни какво не говори. Първо да кажа, Великият трепет е последната книга на Георги Мисковски. Мога да се похваля, че така дизайн е моят дело. Там много ми харесва тази сфера. Виждате, с аз съм присъствието или с Бог, с Христос, можем да кажем, сърцето, любовта между двамата и двамата сме ведени в тази сфера на любовта. Да прочитам. Затова така много ме радва, когато видя как се откриват и обединяват съвпадащи се сродни души. Дойде най-сетне времето, когато мъжкия и женския принцип не се противопоставят, а вече обединени дават своя максимален принос във всяко едно дело. Вече тече пълната им хармонизация. Много мъже казват, че могат без жени, и много жени казват, че не са им необходими мъже, защото могат да вършат всичко и без тях. Това е голяма част от сегашната картина на света, но дали е вярна и най-вече богоугодна? Можеш да минеш известно време без всеки другия пол, ако това, разбира се, не е твоята подходяща същност. Но както не можеш да живееш без себе си, говоря символично, така не можеш да продължиш пътя си в небесата без другата половина на ума, на сърцето и на душата си. С едно крило не може да се лети. Можеш да ходиш, дори да тичаш по земята, но полет не. Значи, ако на човек не е писано да бъде със своята съвпадаща се сродна душа, това не значи, че не трябва да се свързва с повече или по-малко подходящи за него души от другия пол. Напротив, следвата сила иска да трупаме опитности, точно чрез съвместен живот, пък какъвто и да е той. И като добре се опечем на семейното огнище, чак когато се им дадат шаки. Много животи си се свързвам с различни души и често си мисля, че това е мъжът, респективно жената на живота ти, на мъжките ти, на вярите ти. Да, добре. Но след това обикновено идват големите и малките разочарования, големите и малките пропуски, несъответствия, големите и малките огорчения, празнини, пролуки, изкривявания, големите и малките неудовлетворености и в крайна сметка се оказваме съзерцатели на собствения си живот. Добре,
Нека да грешим, но да правим нещо и да крачим по пътя, макар и да се спъваме и падаме. Важното е да помняваме и сърцата ни да се загряват, докато станат горещи като слънцето. Важното е да се обичаме, да се свързваме, да се женим и омъжваме, да зачеваме и раждаме дечицата, прекрасните създания на новия ден, денят на истинската светлина. Още нещо искам да кажа. Колко от вас са чели Джонатан Лингвистън Чайка? Малко са. Това е една прекрасна книга, която съм я чела по крив, но още когато излезе, не беше издадена в студентското общежитие в София. Разказва се за една чайка, която по цял ден живее с другите чайки, грижи се за храната си. Общо взето чайките само това правят, въпреки че изглеждат прекрасни птици, но в автора така ги описва като птици, които цял ден се грижат само за храната си. И постепенно нещата се променят, Джонатан се осъзнава все повече и повече, става една красива, свободна птица, издига се в измеренията и животът му така доста се променя. Това ми е любимата книга, това беше първата духовна книга, която съм прочела. Невероятно вдъхновяваща, тя се чете за 10 минути, но дава толкова много отговори. И си мислех за нея последните дни, през ден сме в различен град. Тук и програмата, няколко се интересува за следващите срещи, следващите са във Варна, в Златните пясъци, в Добрич, Пловдив и така нататък. Мислех си за този символ на чайката, защото любимото ми обращение е приятели. Това е най-истинското обращение. Аз съм така в учението на учителя Петър Дънов от доста години вече, но да ви кажа, някакси не ми идва да кажат брат и сестра. Приятели за мен е истинското обращение. И защо е така, съм си мислила? Какво е приятел? Приятел е да си приятел, да си при своите си, да си при сродните души. Кога става това? Георги има една цяла беседа, говори за кафезите. Своя собственик, на егото, на твоите тесни стремежи, твоите тесни вярвания, схващания, всичко, което е в теб, те ограничава по някакъв начин. След това е големия кафез. Тогава попадаш и срещаш и други хора, подобни на теб, които излизат от първия, започват да търсят, пробуждат се, осъзнават, че не са сами на този свят, че другите хора са подобни на тях. Но те обикновено попадат в кафеза на духовната организация, на религиозната организация. Там е много широко, много комфортно, срещаме толкова прекрасни хора, които толкова са прекрасни на нас. Докато в един момент обаче не осъзнаем, че и там, и това е кафез. И тогава отиваме при лятото. Тогава получаваме свободната воля. Когато се освободим от собствените си пороци в малкия кафез, когато отработим с другите души в по-големия кафез, дали ще той семейство, дали ще някаква организация, но там ние отработваме кармата, отработваме нещата, всички тези сблъсъци, всички тези конфликти, всичко, което се случва, ни води натам, за да излезнем и да станем част от голямото ято, което ние наричаме семейство на светлината. Защото единението, наскоро беше празника на съединението. Единението е, когато поставим любовта помежду си, всички ние. Другото съединението е така малко механично и неосъзнато. Да. Това е, което исках да кажа за сродните души, защото тази книга е за сродните души и по-специално за другината двойка. Благодаря. Изпея ли песента, която? Само да направя едно съобщение. Значи, отново ще може да се наслади на словото на Георги, присъствието му и на Силвинка на 22 и 20 септември. На 20 септември. 20 септември отново тук. Семинарът ще бъде обаче дневен с още някои лектори, като Йорданка Никола, Радея,
Христо Маджаров, Галя Маджарова, Спас Манов и Розмари Демел. Заедно на сайта vizelec.com тази информация, както и една част от продуктите, които виждате тук, може би ще ги снимаме, ще ги сложим на сайта да си поръчате, защото виждате, че Силвина и Георги гледат страната и мислите ми така, че не могат да се закотвят едно място. Така че запомнете го този сайт vizelec.com, на него ще сложим книги и други неща, които казах ви за 22-23. Всичко ще я срещна. Може би по-добре спеше на песен. Искам да ви помоля нещо. Който иска, там може да дойде да седне. Нищо, че малко се смоловка, да се прави. На който ще видите да седи. Там си седнете, защото пише това. Как крайна сметка? Независимо, там се стръпва, тялото е по-важно от дека. Дека ще си изпеля, обаче това е единствено нещо да ви кажа за спенето от и за седене. Значи, колко енергия хабим? 15 минути прав, енергия хабим е за 2 часа сет. Значи, по-добре 2 часа да седиш. Когато седиш 2 часа, ще умреш толкова, колкото само ако седиш 15 минути прав. Това е абсолютно изследване. И заради това ви моля, ако искате, там можете, тук така да седнете. Аз ще... Особено на сеанс има хора, които да падат. Не бива да има на сеанса прави хора, защото наистина енергията е много силна и човек може да се замайва. Има финна, божествена енергия, която ще се седи долу. Особено ако се отнесе. Беше една хубава песен, това беше малко беше тук на съобщенията, понеже съм започне, се надявам да ми се отрази това нещо. Следващата голяма инициатива, защото аз съм така човек на идеите и действието и знаеш се как бързо прави нещата, но следващата голяма инициатива, на която така. Всъщност ние работим за това от 3 години, гледайки линеца на едревата пшеница. Но това лято на Рила ми подариха една беседа на учителя за хляба. И животворната енергия, мисля, че се казва. И там, въпреки че бях чувала и много хора, дори са ни критикували, защо го продавате, защо не го подарявате, защо го продавате толкова скъпо и така нататък. Защото учителят казал, хлябът трябва да е безплатен. И аз съм си мислила, как реално може да стане това, хлябът да е безплатен. Учителят казва в тази беседа, най-голямото престъпление, което правят хората е, че купуват и продават хляб. И съм мислила през себе, как ще стане, какво да направим, за да стане хляба безплатен. Защото представете си, един човек работи на нивата, жъне, след това занимавки, да ви казва през какви обработки минава това зърно, докато стигне до тук, включително и ръчна и така нататък, а друго получава дари. Някакси не е справедливо. И в тази беседа учителя дава отговора, казва, аз ще съм първия, който ще излезе на нивата. И това трябва да направят всички граждани на България. Всеки да си поеме отговорността в свои ръце. За хляба. Символично казвам. Защото ние се превръщаме в едни консуматори, които мислят само за, както Джонатан Лингвистън, нали не говоря за ние, които сме тук, предполагам, че ние, които сме тук, не сме, ние сме потърсили, ние сме търсещи хора, но большинството хора, които са навън, са хора, които не се замислят. Не се замислят и не поемат отговорността, защото абсолютната инерция е да отидеш в магазина, да накупиш всичките боклуци, които са там, с консервантите и с нещата, с нитратите и всичко това, и след това да се оплакваш, че си болен, да ходиш на лекар, той да те спасява и така нататък. Един абсолютно магиосен кръг. Тъй, че отговорността, дали ще сеем жито, дали ще правим нещо друго, но да започнем
да мислим за това. Малко по-осъзнато, за храната си, най-малкото. Това е най-малкото, което всеки може да направи. Та идеята е да започнем серия от workshop за местене на хляб. С квас. С квас. Ще го помислим кога ще бъде това, може би някъде през зимата. Но да се съберем пак тук, идеята е пак да е безплатно, да е със свободен вход, за да може повече хора да се докоснат в нещо. И тъй. Ами това е много добра идея. Какво ще кажете за това нещо? Харесва ли? Добре. Ами да приветстваме тази идея и да очакваме нашите разбори. Малко сме привилегировани по отношение на яденето на хляб. Вика, защото тук да века ходи, тук се появи хляб от линът някъде и се оправят и хапваме, нали? Не знам за вас как. Да, сега да съборя за здравето на Белитаж. Той хляб, то беше битка, битка за него. Вие бяхте с нас на Белитаж, тук има ли? Да. Всички са не храниха, както притчата за Христос. Това е много добра идея. Благодаря, че разгледате как с нашата... Да, също няма пуска да се зърнотинец, имаме сито, това също е супер вариант. И тъй, като един приятел, който те изгражда, там има едно селище, което се развива, Дидо, с сами купови къщи, които той самият ги строи, сега ще сеят и и така, ами тук за продуктите да кажа, значи имаме вече брашно от лимец, възгладнички с шлюпки от лимец и лавандула, с двойна памучна калъпка. Неща. Две възгладнички. Всичко се пустра. Дори да е от майката градина, това ще ще се намериш. Ами, успешно? Значи ще изпеем една песен, която слизайки от крила, това беше един от подаръците на тази година. Слънце може да се поне сега темата за сродната душа. Защото когато говорим за слънце, говорим за слънцата, които са в нас, нашите чакри, които се възпламеняват, за сродната душа, като и Бога в нея, слънцето в нея и за физическото слънце, разбира се. Аз ще при вас.
че аз не бях ял 15 години. Не знам защо. Плюс, че като ме посветиха, ми го забраниха да я хляб и хлебни изделия, аз не знаех за какво. После разбрах, че се самия хляб. Заради магията. Ако сега вече ям хляб, който е от лимеци, замесен с квас. По-прекрасно нещо няма. Но след като прочетох на една наша позната Мария Явашева, която прави едно изследване за маята, и се установява, че е изключително опасно нещо, тъй като има едни термофилни дожди по нея, които не загиват, а убиват ензимите, полезните ензими от човека и оттам отслабва имунната система. Фактически казвам, че 90% поне от мои наблюдения от болестите идват от отслабването на имунната система, а тя се отслабва още 90% от чудих се една гора, защо собствения ми баща, който на 80 години ще отиде и през целия си живот не беше боледувал абсолютно от нищо и нищо да го заболи.